Добре дошли, драги зрители, с вечерната емисия на CNN "Новините в крачка" с Майкъл Конали и Джордж. Джордж Крал. Аз съм Майкъл. Днес ще ви представя нещо новини, които заваляха света. Гледам това 20-годишно бразилски насол. Колко продава мръвката дошла като помощ от военните запаси южноамерикански. Тогава си гледа ясно, че сте Майкъл. Дете се търси контакт с руския нарковод Сред Йосич, който в момента обвинява в родината си за... Борисов, БСП 10 ферми гласът атентат. Борисов заяви пред Немето. Лидерът на ГЕРБ Борисов обяви БСП и ДПС за готови за атентат срещу него. Всичко вика за Надал в Барселона и Любо Перес гледа тенис, но София. Трябва да митинги се пред парламента. Коли животно са забранени за протести. Забраняват се митингите на манифести. Извинявам се. Около сградата на Роки Италия. Забраняват се метензи через. Така. Богомил Болев става шеф на Полеския панел. Георги Гергов избра приятелите за дете на изложението. Ще ви чета от вестник 19. Лукумът незаразващо изчез. Лукумът, който че им остана с тях, ще се доставя пред но следващото има своите съвърженици. България стоят и пореден още от времето на турското просто и много бързо се хреща и на дирема, от който взема бакалавки. Гледай към камерата, Тапако. Председателите подборите кризата. Кризата най-сетне взе да свършва благодарение на вибраторите. Честите започне да отчитат тока в Западна България от... Честите започне да измислят да отчитат тока в Западна България всеки месец. От кафеята да обещават, че... Времето е много. Успорно време. Пъти също и какво? Здравейте, с времето по CNN и новините в крачка. С Майкъл Конали и Майкъл Джордж. Настана смях в студиото, защото падна една от камерите. Операторите са много пияни. Времето днес ще бъде слънчево. Максималните температури в някои райони ще достигат 21 градуса. Валежка от дъжд не се очаква. Температурата във Видин 3 до 20, минимум. Минимална 1, максимална 16, Варна минимална 6, максимална 13, Бургас минимална минус 5, максимална 45. Късмети, топлото се радват на 6 от 42 часа. 1, 4, 6, сбъркаш, не. 9, 12, 3, 10, първо тегне. Второ тегне, 5, 11, 16, 24, 3, Чакай му е, смени шансовете за лета. По другия спорт. Време за спорта новини по новините днес. Крачка по CNN. Левски писа едно по време. Сините обърнаха локометър с 3 на 1. Черноморец блъсна Бела към Б група. Левски без такива с локомотив метър. Това заяви... Помимо че вече си гледа и се още на Герена. Статистика, резултатите от тази група, 23-ти кръг. Миньор Перник Славия 1-0. Гол отбеляза Трифонов в 16-та минута е баси гола. Черноморец Марта жалба. Черноморец ще поднесе жалба за съдийство в матча Левски Черноморец, който завърши 3-2 срещу там сам. Общото на който останало недоволно от обсъждането на главният арбитър Ивайло Бодов. Моля.
Martino News, tej może patrzeć. Говорите за това женитство, съвсем ви добре. Христос се моли на Христо, Георги, на Георги Гергов. Президента на България си добър сама. Стикате на Реал Мадрид, Пепе, изпадна в депресия, тренировка с причината за това, ало. Да, за извинение ми за новини от Египет. Момент, секунда. Ало, аз съм Питър. Бога, Аз съм Питър за вече, драги жители. Искам да ви съобщя, че президентът на България Петър Първанов, Георги Първанов, забрих му името тъпото, си е прещипал пишката на една от обществените туалетни в Египет и ще трябва нашата делегация да ходи да му помогне. Джа, чувам ви, кажете. Ало, Джа? Джа, чувам ви, кажете. Кажете за какво Георги Първанов, the president of the Republic of Bulgaria, си прещипа пишката и сега се събере ударен отряд, за да му помогне да го спаси от това бедствено положение, в което е изпаднал. Не се разбра, защото твой тъп колега не отговори. Как е станало? Обичате ли дали малко повече информация? Ако имате такава. Знам само това, защото всичко друго е засекретено, но знам, че президентът на България е бил там на посещение при някаква негова... Знаете, че ви прекъсвам, в момента има ли нещо в болница ли е наша господин Първанов? Не, все още заглеждам в туалетница. Тъпо копеле. Някой ме прави свирки ми излъчи, но не съм сигурен. Сигурно е Стефан. Софиянски. Има и satирика момиче. Обичате, още съм в филм. Искам да ви съобщя още за Симеон Сакскобургготски, който успя да си купи 4 бенцича. Знаете, никой не ви пита за бенците, кажете почва за господин Първанов. Господин Първанов, значи, е бил с някаква любовница там и просто това, като го видят нас, драги жители, направо ще бъдат почесани. Почесани или потребни? Майкъл. Извинете, без кои идва, господин... Трима и засилиха момиче, вече дойше момиче и засиля момиче. Благодаря, че ми слуша с теб, че си ба майкича. Да, скъпи зрители, това бяха новините в... Че ние нищо не казахме 9-10 без 15. 9-10. Учите за мъжка охрана! Моли? Айде кажете чао и стига. Айде кажете чао и стига толкова много дълго. Здравейте и приятно да се запознаем. Аз бях Ани Майкъл, той е Юксел Джордж. Поздравям, приятно се от неделя, вече не правим всички. И много година. Коледа, Велик, Много години, нова Коледа и така.